Мъдростта на природата. Филмът се посвещава на японката Йошико Номура, създала образователната философия интегрирано образование през целия живот, и на онези български учители, които интуитивно са осъзнали и осъзнават отговорността на професията си. Казват, че образованието е 100-годишна програма. Това означава, че бъдещето се определя от образованието днес. Йошико Номура. Интегрираното образование – творец на бъдещето. Едновременно с успеха на научно-техническата революция, електронизацията и космическите изследвания през 20 век, продължаващи и през нашия 21 век, тече и процесът на една непрестанна глобализация на човечеството. Обикновенно и достъпно стана да пътуваме от дома си до който и да е кът на земното кълбо. Ако погледнем от космоса към нашата малка планета Земя, безброй пъти бойно поле на войни, но и дом на надежди, не можем да пренебрегнем факта, че човечеството е една глобална общност, в която е нужно да се научим да живеем като едно цяло. За сега западноевропейската наука и култура доминират в световната цивилизация. От една страна, те даряват човечеството с материално изобилие и комфорт, но от друга, това води до отчуждаване на човешкия дух и до замърсяване и разрушаване на околната среда. А всичко това заплашва оцеляването на земния живот. Нашето съвремие, отворило вратата към космоса, изисква ценностите ни да израснат, което налага образованието да излезе от рамките на ограничаващата го тясна спецификация. Отдавна е настъпило времето, когато изтокът трябва да се срещне с запада, югът с севера и с богатото си разнообразие от култури и ценности да се отворят едни към други. Тъй, че днес, при наличието на интегрирани човешки култури, не само трябва да се говори за интегрирано образование, но тази идея да се прилага на практика. Аз знам, че нищо не знам. Сократ. Концепцията за образование през целия живот не е нова. Още в Древна Гърция е съществувала като идея. Може да се каже, че тя се е зародила през 5 век преди Христа, когато в Атина живее философът Сократ. В основата на неговия мироглед лежи идеята за постигане на човешко щастие чрез развитие и усъвършенстване на личността, а не чрез трупане на материални богатства. Оборвайки софистите, Сократ търси отговор на въпросите: какво означава човешко общество? Защо съществуват хората? Как трябва да изживеят своя живот? С програмната си мисъл «Аз знам, че нищо не знам», по безспорен начин Сократ доказва, че във Вселената има много повече неща, отколкото може да съзре човешкото око. И не всичко може да бъде обяснено. Той прави извода, че до последните си дни
човек трябва да търси мъдростта. Интегрирано образование през целия живот. Образованието през целия живот е породено от нуждата за глобална образователна реформа. През 60-те години на 20 век идеята се е зародила в Организацията на Обединените нации и чрез различни частни инициативи. ЮНЕСКО започва да насърчава по света идеята за постоянно образование на базата на доклада на доктор Пол Лангран през 1965 година. През 1962 година образователната деятелка Йошико Номура основава в Токио Център за интегрирано образование през целия живот и е негов генерален директор до края на живота си. Тя е дълбоко убедена, че хората не могат да се развиват по правилата на педагогиката, а те трябва да променят тези правила и да развиват педагогиката според изискванията на реалния живот. Продължителката на дейността й, новият директор на Център Номура, госпожа Юмико Канеко, казва: Йошико Номура започна образователната си дейност в началото на 60-те години, дълбоко разтревожена от трагичното и безпомощно състояние на младите хора в Япония след войната. Нейната мисия беше да потърси образователни принципи, чрез които те да открият истинската си човешка същност. А доктор Лангран казва, че сред многото личности в сферата на образованието, с които се е срещал, Йошико Номура е сред тези, които с действията си и идеите си сочат пътя към един по-уравновесен свят. Думата «интегриране» в термина «интегрирано образование» на Йошико Номура се отнася главно за индивидуалната интеграция в самата личност на 4 основни компонента – домашно възпитание, училищно или университетско образование, социално чувство, възпитание и отношение към природата, както и за интеграция на западния прагматизъм с източната мъдрост, интеграция център-периферия в управленческия процес и всякакъв друг тип интеграция, която може при различни условия да постигне, обедини и развие положителни резултати. Философията Номура. В този филм ще ви запознаем с някои теоретични постановки на пространната философия Номура, формирана в продължение на няколко десетилетия от създателката й Йошико Номура. Скъсване с традиционната идея за образование. За да преминем към интегрирано образование през целия живот, е необходима образователна реформа с цел да се отърсим от тясното тълкуване на образованието като процес, съсредоточен в училището. Нека да направим аналогия с процеса на построяването на 10 нови етажа върху основата на едноетажна сграда. Без съмнение те ще рухнат. Така и новите цели в образованието не биха се постигнали, ако преди това не се реконструира основата. Традиционната форма на обучение обикновено се е подчинявала на концепции и дефиниции, съставени в кабинети от учени и експерти и не означаващи нищо повече от суховати начини за втълпяване на факти. Връзката учител-учещ, характеризирана с противопоставянето «аз те уча, а ти учиш», за дълъг период от време е представлявала неизменяем модел за учене и образование. Главната задача, която се изисква от образованието днес, е да ни освободи от това закърняло и тясно схващане. Аспекти на нуждата от интегрирано образование. Интегрираното образование през целия живот трябва да бъде приложимо във всяко общество и не само в икономически напредналата Япония. То трябва да се справя с следните общи проблеми: морален и социален упадък, глобални проблеми, универсални нужди. Загубата на човечност и сривът на традиционното домакинство и семейство водят до морални и социални трагедии, случващи се в целия свят. Тероризмът.
уличното и домашното насилие, социалната несправедливост, замърсяването на околната среда, и ядрените опити. заплашват оцеляването на света. Възраждането на човечността ще осигури в много по-голяма степен мир, щастие и свобода и ще открие начини за оцеляване. Основни слабости на съвременното образование. И тъй, съвременното образование би трябвало да бъде процес, който прави хората по-човечни, но то сякаш е забравило това. Неговата цел е да ги подготвя за пълноценен живот. Но то е опорочено до степен, в която всичко се свежда до високи оценки и дипломи от реномирани училища, осигуряващи работа в престижни компании. С други думи, едничката награда за годините труд в училището е материалният статус в едно материалистично ценностно общество. Образование, което осмисля знанията и води до мъдрост. Ако образованието се измерва единствено с оценки и дипломи, ударението ще падне неминуемо върху зубренето за изпити. Но важното не са изпитите, а какво знае човек. А и самото знание е без значение, ако хората нямат уменията да го приложат в ежедневния живот. Онова, което ни помага най-много да се изправим срещу непредвидимите препятствия в тези смутни времена, не са компютърните програми и енциклопедичните знания, а мъдростта, която сме натрупали в процеса на личностното си изграждане. От ограничено във времето образование към образование през целия живот. Ако образованието си постави за цел да направи хората по-добри, очевидно е, че това не може да бъде постигнато в краткия училищен период от време. Не е трудно да разберем, че образованието днес, също както са го смятали и в древността, е себереализация чрез личностно развитие през целия живот. В рамките на няколко години в класната стая не можем да дадем на детето образование за цял живот. Затова през този период трябва да се стимулира разбиране за развитието на личността, което да продължи през целия живот. Процесът на непрекъснато развитие на личността Йошико Номура взаимства от природния ред и взаимоотношения, където човекът е част от всичко, което го заобикаля. Тя формулира образователни принципи, които извлича от природните закони. Ред и закони в природата. Според мъдрата източна философия, човекът е израз на живот в природата и е част от една неделима жива сила заедно с всички други същества, та дори и с неодушевената материя и енергия и с космоса, където всичко се променя, но според определени правила. Вселената се характеризира с симбиоза между всичко съществуващо и разкрива истинската си същност на велика хармония. Това е природният закон за запазващия се ред в кипящия свят. Всички връзки и всички промени се подчиняват на този закон. Затова има съвършен цялостен баланс в природата и Вселената. Взаимно зависимият свят. По-задълбоченият анализ на взаимно зависимия свят установява два типа връзки. Едната между факторите, които съществуват едновременно, другата между факторите, които съществуват по различно време. Това са едновременната и последователната връзка. При едновременната връзка, ако някой съществува, и другият съществува.
Без него другият не би съществувал. Например, човек може да диша, защото съществува заедно с въздуха. При последователната връзка, ако нещо се случва, и другото се случва. Така, ако едното загине, другото не може да съществува. Например, при процеса на покълване на семената, цъфтежа и даването на плод е необходимо време. Но връзката между семето и плода е недвусмислена. Следователно, има тясна взаимовръзка между промените и отношенията. Семето пораства и се превръща в плодно дърво. Новороденото същество, във възрастен екземпляр или в зрял интелигентен индивид, средата, която ги заобикаля – почва, вода, слънце, въздух, храна и общата им зависимост се осъществява последователно. Всички неща съществуват в една сложна и взаимозависима мрежа, едновременно споделяйки пространството и последователно споделяйки времето. Разликата между човешките и природните закони. Според закона, сътворен от човека, всеки, който го потъпква, например, чрез кражба на чужди вещи или наранявайки някого, ще бъде наказан. Нарушаването на природния закон няма да бъде наказано, но последствията може да бъдат разрушение и дисхармония в природата. И това неминуемо ще се отрази както върху отделните индивиди, така и върху човечеството като цяло. Следователно, човекът, който е част от природата, колкото всяко друго живо същество или неодушевен предмет, трябва да се подчини заедно с всичко останало на природния ред и закони. Закон за непрекъснатостта на живота. Нека да се опитаме да поставим човека върху вертикалната ос на матрицата на физическия живот от гледна точка на времето. Индивидуалната времева последователност започва от зачеването. Преминава през живота и завършва със смъртта. Индивидуалният живот е част от една безкрайна верига от родители, деца и техните деца, от поколение на поколение, повтаряйки процеса на начало и край. Така хората живеят съвместно в непрекъснатия поток на времето от минало, настояще и бъдеще. Това е законът за непрекъснатостта на живота или законът на съществуването, определен от последователните взаимоотношения. Така и при растенията, и при всяко друго живо същество. Ембрионът съществува в резултат на зачатието. Бебето се развива от ембрион. Без ембрион няма да има бебе, което да премине през кърмачеството, детството, юношеството, зрелостта и накрая да навлезе в старостта. Дори не можем да си представим коя последователна брънка от веригата на времето изживява всеки един от нас днес. Вплетен в безкрайната поредица от родители, прародители и прапрародители. Осъзнаваме ли, че всеки един човек е преносител, а би трябвало да е и пазител на безкрайния живот? Едновременните взаимоотношения свързват всички неща в живата природа и ги правят зависими едно от друго, а последователните ги подреждат във времето. Животът се поддържа благодарение на тази взаимна зависимост. С първите си крачки детето тръгва, заобиколено от хора. Това е човешката му среда с междуличностните й отношения,
семейството, обществото и човечеството. Човекът върви по майката земя и сред човешкото местообитание. Това е материалната среда на пътя му през живота, който е обвит от природната среда – въздух, светлина и топлина, влажност и температура, които съществуват едновременно с него. Закон за неделимостта между обекта и субекта. В мрежата на едновременните взаимоотношения човекът е отражение на космоса в миниатюрен вид. Духовното съществуване на хората принадлежи към вътрешния им свят, а материалното им съществуване към външния свят. С тези два свята ни свързват нашите 6 сетива. Очите ни виждат цвета и формата, ушите ни чуват звуците, носът ни долавя ароматите, езикът ни разпознава вкусовете, тялото ни усеща материята и температурата, а умът ни различава всичко, което възприема. Нашите 6 сетива свързват вътрешния и външния свят и така ние разбираме и осъзнаваме съществуването си като хора. Осезаемият свят и субективните ни сетивни способности са в една неделима взаимовръзка. Аз и другите, един предмет и всичко останало, индивидът и другите от цялото. Всичко това не са противоположни краища на един континуум, а проявление на една безгранична цялост. Тази връзка може да бъде сравнена с целостта и неделимостта между водата и вълната. По този начин вълната е вода и водата е вълна. Двете са идентифицирани чрез цялото, а цялото представляват двете. Човекът е част от природата. Приемайки факта, че сме заобиколени от среда, която притежава човешки, материални и други природни компоненти, трябва да приемем и че не бихме могли да поддържаме човешкия живот, ако някой от тях липсва. Следователно, за да предотвратим собственото си унищожение, наложително е да признаем неотменната цялост на човека и природата. А това означава да не нарушаваме природните закони. Нашите предци може да не са познавали тези закони като научно знание, но те са ги използвали в своя живот чрез наблюдението. Така, например, ако предметите се пуснат от височина, те се счупват. И хората са се стараяли да избягват това. Забелязвайки, че колесницата се обръща при остър завой, те се научили да намаляват скоростта на това място. Научното знание, придобито от практическия живот, помагало на човека да изследва природните закономерности, да ги кодира като природни закони и да ги използва. Монистичната теория за разума, тялото и средата. Всеки един от нас представлява един микрокосмос, където разумът, тялото и средата са взаимно зависимо свързани. Нашите умове и тела не могат да бъдат разделени, както не могат да се разделят и хората от средата, от която зависи съществуването им. И така, съществувайки във вечната верига на живота от едно поколение към друго, човекът, като частица от безкрайния свят, ни води до основната ценност – самият живот. Философията на Омура представя мястото на човека, живеещ точно в определен момент, в свързаните време и пространство така, както са представени върху вертикалната и хоризонталната права на показаната фигура. Може да направим заключението, че отделната личност съществува върху един континуум, започващ от микрокосмоса на обкръжаващата я среда и достигащ до макрокосмоса на пространството.
Закон за причината и следствието. Действащият в природата и в обществото закон за причината и следствието достига до нашия разум и тяло и до света около нас и всяка минута влияе на нашите мисли и действия. Той въздейства на подсъзнанието ни и на видимите ни действия, които пораждат промени и така се отразяват на обществото, но също така и на нас, доколкото сме част от целостта му. От гледна точка на времето, не може да не забележим, че има причинно-следствена връзка във всеки определен период на човешката история и при образованието. Всяко време изисква нова система на образование, което от своя страна влияе на времето, дори на следващия му период. Така от миналият век наложи безпрецедентна промяна в тази насока. Затова има влияние бурното научно-техническо развитие, предизвикващо непрекъснати социални промени. И тъй като старата и ограничена учебна система не може повече да се справя с новите проблеми на обществото, на преден план излиза принципът на интегрираното образование през целия живот. Крайните цели на философията Номура. Йошико Номура пише: Пълното осъзнаване на човешката ни същност и разбирането на изпълненото с заплахи време са основата на интегрираното образование през целия живот, с което ще се постави началото на нов глобален начин на мислене. Това умозаключение логично ни води към крайните цели на нейната философия. Един нов ренесанс на човешкия дух чрез възраждане на хуманността, създаване на взаимно зависимо глобално общество от хора, живеещи във взаимна зависимост с природния свят, и създаване на нова цивилизация чрез трансформиране на доминиращата световна цивилизация в посттехнологична ера на духа. Всички ние трябва постоянно да си напомняме, че като част от природата носим главната отговорност за нейното опазване, както и за съхраняване на човешката си същност. Само така ще можем да гарантираме на идните поколения едно стойностно, духовно и материално наследство. Ние държим бъдещето и оцеляването на планетата Земя в собствените си ръце. Йошико Номура.